Здравейте! Добра среща! Добре дошли в Шарения свят на българският фолклор. Поставяме началото на този 704 брой на Изворче. Ние сме водещите, а предаването е единственото по българските телевизии. Предаване за народни песни и танци, изпълнявани само от деца. Така че ако искате, останете с нас и с нашите участници. Това може да направите през следващите 30 минути. Сега, още в първата минута от днешната ни среща, отстъпваме ред, място и време за първото ни музикално изпълнение. Започваме! След музикалното начало на Изворче, още тук и сега ви обещаваме, че ще има много други песни и танци. Освен тях, в днешния четвърти и последен октомврийски брой на предаването, предстои да ви припомним за последен път октомврийската загадка. По-късно и в предаването ще отделим време и за рубриката «Видеозапознанство». С кого ще ви запознаем този път, ще разберете, но както казахме, малко по-късно. Сега е време за малко играчки. Закачки. Thank you.
няма да подхвърляме нито играчки, нито загачки. Защото това не е наша работа. Нашата работа е да жонглираме с думи. Разбирайте да говорим. Със сигурност това се очаква от всички водещи. И ето, ние говорим. Говорим, защото трябва да ви представяме участниците в изворче. Следващите изпълнения в предаването ще бъдат индивидуални. Малката певица се казва Елена Странджева и е от град Пловдив. От днешното предаване ще отделим и за рубриката Загадка. Нашата задача е да ви припомним въпроса за текущия месец. За октомври загадката се състои от един въпрос. И той е свързан с тълкуването на една архаична дума. Вижте и чуйте коя е тя. Какво е значението на думата Дилбер? Припомнихме ви загадката за октомври. Сега вие сте на ход. Писмата си изпращате на адрес. Град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за детско фолклорно предаване, изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. Имейлът ни е изворчето@abv.bg. И не забравяйте, че крайният срок е до края на месец октомври.
сме във времето на рубриката Видео запознанство. Сега ще насочим вниманието си към таланта на Петър и Елена. Той е музикант и от село Орешник. Тя е певица и от село Розино. Ето как двамата се справят с предизвикателството на българското фолклорно изкуство. Добра среща в град Хисария. Нека първо да научим повече за вас от вашата биография, творческа биография. Да започнем с дамата. Кога пропя? Еми аз пропях още от малка, горе-долу 5 годишна възраст. Занимавам се с музика с моя преподавателка Мария Каменова. Като бях по-малка се занимавах с другата моя преподавателка Димитрина Пенчева. В момента е уча в Солубен Кравел, град Пловдив. И искам занапред да продължа пак с музика. А в рода има ли певец или певица? Еми не. Няма. Много изяви ли имаш? Еми, общо взето да. Миналата година пак участвах в този конкурс, пак с първа награда. Сега пак с първа награда. Много съм доволна от този конкурс. Нека да разберем и повече за те. Ами аз пея от, както се помня, на кавал свиря от 4-ти клас. Мои преподаватели са Пламен Добрев по кавал и Мария Найденова по народно пеене. Уча в Солубен Кравел в град Пловдив. И така. Пееш откакто се помниш. Да. Народни песни ли? Да, народни песни. Наблягам повече на народните песни. Как си ги избираш? На какви фактори трябва да отговарят песните, за да бъдат включени в репертуара ти? Еми, по принцип, гледам да са повече странджански, тракийски, но иначе пея от всяка фолклорна област. Ако ми хареса песента, и аз се запявам. Как избра кавала? Ами, случайно, просто когато отидах в училището, в началото бях с пеене и ми казаха, че аз съм момче и трябва да имам инструменти. Аз избрах кавала, дядовците ми са били кавалджи и така. Чувала съм, че е много труден инструмент. Еми, когато свикнеш, когато тренираш, нищо не е трудно, но труден е. Като началото е трудно, но все после вземаш да свикваш. Този кавал от какво е направен? Еми той е от дърво, дрян, изработил го Енчо Пашов. Той беше майстор гайдар и кавалджия. Той е от близо живее до моя град, в село Синапово. А ти откъде си? Аз съм от град Тополовград, област Хасковска. Как се чувстваше тук? Какви впечатления успя общо да събереш от атмосферата на шампионата?
Еми, много ми хареса. Имаше много хубави други групи, които пяха чудесно. Като цяло всичко си беше добре. Сцената е много хубава, приятна. Златни медалисти, как приемате тези отличия? Еми, много добре, аз много се радвам. Аз също се радвам и се надявам да продължавам се така напред. Време е за последното изпълнение за днес. То ще е танцово. Този път ще завършим с една хубава българска реченица. И така ще приключи този 700. И четвърти. Брой на изворче. От нас. Довиждане!